Здравейте отново. Серия от нападения в столичен мол, от физическо насилие до опити за грабежи. За това ви разказваме и днес в BTV новините. Колко опасно е това? Единични или зачестили случаи? И какво могат да направят разговор с Николета Атанасова от Българската камара за охрана и сигурност? Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Когато ви потърсихме във връзка с тези репортажи, останахте ли изненадани, че такова нещо се случва или вече знаехте? Научих от новините в интерес на истината. И може да се каже, че тук говорим може би за нова тенденция в злонамереното поведение на млади хора. От кога започва тази тенденция? Съдейки по това, което днес вече става видимо и известно и от вашите репортажи, вероятно такива случаи имало поне от няколко месеца и за това смятам, че тук трябва да разглеждаме някаква нова тенденция, предизвикателство към представителите на охранителните фирми. А при положение, че са се случвали, получавали ли сте сигнали от вашите, от служителите на фирмите, че има грабежи, че има някакво нападение, че нещата не са естествени в тези търговски обекти? Сигнали, че такова нещо въобще се е случвало? Ако има сигнал или нещо се случва и това стигне до охраната, защото в случаи като тези, които коментираме, не винаги са видими за охраната. Те се случват на места, където има много хора или където камерите не хващат достатъчно добре. И в тези случаи те стигат до вас, но такива сигнали получавали ли сте от вашите подчинени? Получавали сме сигнали за някакъв тип насилие. Не говоря специално за МОЛ, когато няма кой да реагира. В конкретния случай, коментирайки моловете, явно няма достатъчна видимост на този тип злонамерено поведение от страна на младите хора. Явно не се подават сигнали нито от жертвите, нито от случайните минувачи и свидетели на инцидентите. Фирмите във вашата организация извършват така охрана на моловете. Колко охранители, например, има в един мол, като този, например, който днес показахме в нашия репортаж? Не мога да кажа колко охранители има. Това го преценява възложителя, но мога да кажа, че предвид на това, че ноември и декември са рискови месеци с потенциално повече изкушения за престъпния контингент, всички заинтересовани страни, включително инициирано от полицията, имаше среща с сдруженията и големите охранителни фирми, точно за тази цел. От началото на черните петъци до края на празниците, поради струпването на голямо количество хора в търговските обекти. Не само да бъде направено, да. Да се завиши вниманието, да се повиши охраната. И имам уверението от колегите от фирмата охраняваща мола, че в петък, събота и неделя, в черните петъци, празнични дни, има до 10 човека повече охрана и работят в изключително тясно сътрудничество с полицията. Така че има ли сигнал, стане ли ясно, че има някакво събитие, инцидент, веднага се реагира. И какво могат да направят, ако стане ясно, че има някакъв инцидент, охранителите на място, какво могат да направят, какви са им правата, докъде могат да се разпростират техните действия? Законът за частната охранителна дейност категорично дава възможност на охранителите да задържат нарушител, включително и да упражнят сила, без да увреждат здравето и живота, разбира се, на нарушител в района на обекта. Но това е само докато пристигне полицията. Така че в инциденти като този да стигне информацията до охранителите, че нещо се случва, първо те се информират помежду си, отиват на мястото, през това време е извикан реагиращ патрул и полицията. Така че може да се реагира много бързо, стига да се подаде информация, че нещо се случва. Добре, ако предположим, че се случи някакъв инцидент, нападнатия човек, клиент на мола, какво трябва да направи, за да повика охраната и да му бъде помогнато? Защото в нашия случай са викали, никой не е дошъл. Тук не мога да кажа дали охраната не е била наблизо. И така разказват. Да, така разказват. Това е версията на клиентите. И така или иначе не е дошла помощ.
Във всички случаи трябва да се потърси на информацията на МОЛа, да се потърси къде може да се информира охраната, че има някакво събитие. Най-вероятно след този инцидент или тези инциденти МОЛа ще засили още повече охраната, въпреки че съм убедена, че са го направили. Но във всички случаи трябва да се извика, трябва минувачи свидетели също да извикат и да се намесят. Добре, може ли да дадем така обща представа за профила на тези хора, които причиняват това, което видяхме и в клиповете в нашия репортаж? Какви са те? Как да ги разпознават и клиентите, и охранителите? Аз мисля, че клиентите и охранителите ги разпознават. Според мен това е просто нова мода сред младежите. Добре, ако ги разпознават, може ли охранителя да каже: вас ви разпознавам като такива, мога ли да ви проверя, защото имам усещането, че може да се случи проблем? Не, няма право. Могат ли да ги възпрат, да влизат? Точно това е проблема на големите търговски обекти. Те са свободна зона, може да влезе всеки и обичайно се струпват много хора в почивни дни. А охраната, за която плаща съответният търговски център, тя каква дейност извършва? Очевидно, нали, няма право да проконтролира на посетителите. Какво контролира? Да не се случват някакви кражби или какво? Охраната има превантивна дейност. Точно за такива случаи. В какво се изразява тя? Ако видеонаблюдение, ако види и че в момента се случва нещо, разбира се, че реагира. Но когато има много хора, не е възможно да се види в тълпата. Събеседника от нашия репортаж каза, че когато има струпване, нарочно охраната слизала на първия етаж. Смятаме, че това трябва да се провери. Фактите за инцидента трябва да се проверят от полицията. Могат да се докажат от видеонаблюдението, свидетели и други средства, за да се твърдят такива послания, че охраната бяга, за да не влезе в конфликт. Разбира се, че един охранител срещу тълпа младежи, настроени насилствено, няма как да влезе в един уборство и да предотврати ситуацията. Добре, какви са вашите съвети на финала на нашия разговор, предвид и черните петъци, и коледни и новогодишни празници, струпването на хората към самите тези, които посещават МОЛ? Моят съвет е да си пазят чантите от кражби. Желателно е да избягват близостта на такъв тип младежи. Разбира се, ако нещо се случи или нещо се притесняват, веднага да информират охраната на МОЛа, за да могат да реагират адекватно. И самата охрана и търговските обекти също биха имали, и ги съветвам да засилят вниманието точно за предотвратяване на насилие. Насилието по принцип, насилственото поведение има две страни. Едната е този, който го прилага, а другата е свидетелите, хората, които евентуално го толерират. Ако си замълчат, де-факто те толерират това поведение. Не може да се прави превенция на насилствено поведение, ако не му се дава видимост. Добре, много ви благодарим за това участие в BTV новините. Така се разделяме. Приятна вечер с BTV.